Това е Добро утро, Бургас. Петъчният последен делничен ден. Говорихме за баскетбол. Продължаваме с нещо също толкова интересно и зареждащо. Много се радвам, че в петък имаме възможност да говорим точно за такива неща, а не за проблеми и за тероризъм. Здравейте и добре дошли, казвам в студиото. Почвам по реда, по който са седнали Димитър Димитров, Double D, след което Петко Василев, първия български диджей, Стефан Димитров, също от първите български диджей. Здравейте, професия диджей. Така съм обобщила темата ни за този разговор в студиото на Добро утро, Бургас. 45 години български дискотеки отбелязваме тази година, нали така, момчета? Да, вас мога да се обърна така. Да започнем обаче, Митко, с по-старшите. Започвам с господин Димитров. 45 години български дискотеки. Какво си спомняте от онова време, господин Димитров? Спомням си, искам да отбележа за щастие на град Бургас. Първата българска дискотека е 1969 година открита. Това е дискотека Лазур в Слънчев бряг. Открита е като шведски клуб, 33. И за първи път там имах щастието, в 70-та година лятото, с един швед да влеза и да усета саунда от тон колони. До тогава ние слушахме магнитофони и радиа с такива говорителчета. А там за първи път чух саунд, излъчван от диджей. Диджей беше черен, работеше с плочи. Не с макси версии, с малки плочи, сингли, но работеше с плочи. И сега настръхвам, даже като си спомня за този ден, от тогава... Като че ли гръм ви порази? Да, 3 дена съм мислил само за това и не съм спал вечер и в една такава емоция и дансинг имаше, настроение много, танци. Веднага да включим и господин Василев, пък след това още ще разказвате. Да. Вашата емоция, като се връщате толкова години назад, то се оказва, че Бургас пак е бил първи, пак е бил люлката на диджейството у нас. Безспорен, да, разбира се. Най-напред искам да поздравя всички телевизионни зрители, които гледат регионална телевизия Канал 0. Уния от град Бургас, останалите наши почитатели, евентуално от Варна, и можат да гледат тази телевизия. За мен е удоволствие, че имам възможност с моя приятел и колега, който се познаваме повече от 40 години и много пъти съм споделял как е възможно от два различни града, толкова далеч един от друг на 250 км, до ден днешен да не си кажем една дума на въпреки, да няма между нас така прословутата българска завист в характера на българина, която се намира, че един е бил първи на този конкурс, другия е бил първи на другия конкурс и така нататък. Ама вие и на конкурси ли сте ходили на време? Ние сме се явявали на конкурси, но това беше в ранните години, 74-та година, когато откриме първата дискотека в Хасково. Още думата дисководещ за тогава не беше позната. Мен ме назначава като управител на заведението, на ресторанта. Много интересен спомен. Имате, значи отивате вие да ставате диджей, а те се чудят как точно да ви нарекат. Да, и с два магнитофона, там се работи. Фактически това беше взето, нали, от тази дискотека, за която каза Димитров. В тази дискотека българи не можеха да влизат в уния години, само шведи. Първата година беше шведски диджей, втората година беше от Румъния, ако си спомняш, Стефчо. Да. И фактически се работеше на плочи. Как ще стане това в тези години ние да работим на плочи? Това беше невъзможно. Май в Америка все още работят на плочи, нали, Митко? Някой. Не само в Америка. На много места в професионалните клубни дискотеки се работят на макси верси винили. Това ли са най-големите професионалисти, които и на плочи могат да работят? Точно това е професионализма. Да работиш с плочи, с макси сингли дискове, нали, с съвременна апаратура, която ти дава възможност да изявиш твоите дадености и възможности по отношение на предлагане на музиката на аудиторията. И те са няколко разновидности, евентуално. Примерно за клубните дискотеки, където е хаоса Double D, който е наследник на баща си и го надскочи, се казва в тая професия. Това е най-голямата награда. И това е най-голямото удоволствие. И удоволствието пък за него е това. И за мен като негов пръв приятел. А реално погледнато, фактически в различните течения музика, която се предлага из дискотеките, той е в този стил музика, в който музиката е най-съвременна и тя се предлага
само като музика, но трябва да можеш да я предложиш. Иска се голяма професионализъм, голямо знание. И ако имаш някои дадености, ако имаш дарба, дето се казва, да можеш да го правиш това, не се ли трудиш, не работиш ли, не се ли съвършенства, не може да имаш успехи. А сега, както се възвръща тази ретро дискотечна дейност и вълна, от която има голяма нужда, от хората, които са малко по-напреднали във възраст, пък и младите хора се интересуват. Да, много млади хора забелязвам, че искат Да. от тази стара музика, която като че някаква И аз носталгия искам да има. кажа конкретно. Да. Не бих казал стара музика или ретро. Няма стара и нова музика, има хубава и лоша. Защото това за ретро, като се каже, имам предвид мода или автомобили или нещо. Да, и мода също. музиката си е вълна музика, в момента, Но наистина ние младите загубихме хора. в нашите дискотеки емоциите на дансинга и на стиловите музика. Стилът диско, реге, фънки, рок-н-рол, блуз най-вече не се пусках вече в дискотеките. Ние, това е нашата идея на диско-фънк маратон на нашето мероприятие, което за втори път го провеждаме И голям интерес в има в дискотека това. Revolution, град Бургас. И дансинга се възвръща. Хората танцуват блуз. Къде е в съвременните дискотеки това нещо? Митко ще каже след малко. Диджея контактува с аудиторията с микрофон. Да. Не само, че представя парчето, което всеки знае това парче какво е. Няма нужда. Но може да му го представиш, да направиш контакт с микрофона, с публиката. Да го докараш до такава емоция, да възприеме парчето с ритъма на музиката по друг начин. Както се казва, до делирум, до изтакс, до танци, до изява на тялото. Ето, това е таланта на диджея. Да, това, което Точно беше това е. загубено в дискотеките. Съвременният диджей сегашния, той е статичен. Той стои зад пулта, компютъра миксира и върви едно след друго парче, дан-да-дунда. Домашните стоят Сега на с компютър чашите и този, се който клатят. пуща, Но той ние не може да се конкретно каже. правим талони, както и до вечера ще се случи това. Сега Примерно, след малко диско талон, ще кажем... реге талон, рок-н-рол талон, като диджеите, които се представят, има голям интерес. Много диджеи от по-старото поколение, от по-новото, ще имат участие до вечера. Между сетовете на тези диджеи по 2 блуса ще има за тези, които обичат този стил, от който произхожда музиката. Развитието на музиката. След малко ще кажем за тази проява тази вечер. Мисля, че сега е момента да покажем първото клипче, което ни донесе Митко, Double D, подготвено от него. Митко, с 2 думи, какво ще видим? Ще видим развитието на DJ движението, национални конкурси 87, 90 и 97. 87 Ние година. участваме с Петко Василев на каваците, да уточня. 85, Боби Ай, 6, МС 7. Камен, Джорджо Би, после, както и моята първа изява на национален конкурс. Ако е удобно. Не, после ще Не, ви няма говоря. как. Трябва да пуснем с звук. Да. Добре, След това ще кажем какво сме видели. Да. Първата изява на Double D. На колко годинки си бил? 16. На 16. Да видим. Сменяме отново за втори път темата, за да ви напомням за вокал номер 87. За това ще бъде хито на бетона. Ви гости! Очакваме всички аплодисменти от вас за нас и от нас за вас. И отново тази камерамата усмихната за нова чужда и не знам си какво, още Испания, call me now. Браво, Стефчо. Повече не му да разбира се, всички, където са ангелите по инсталациите. Добре дошли на дансинга. Хей! Много настроение, много емоции, много дискотечни радости. Скъпи приятели, аз се казвам Петю Бинев. Вие там как сте? Добре ли сте?
И така, часът вече малко около 12:00. Време да си кажем добро, че гости. Здравейте, приятели! Здравейте в най-страхотната дискотека на град Бургас. Това е дискотека Зорница. Здравейте всички вие, страхотни купонджи, откачани за купони партии, които ще получите точно тук, точно с мен диджей Лито Боби. А сега е време да дадем старта с C-Block и So Strong Now. Щабът на гражданската отбрана. Говори щабът на гражданската отбрана. Въздушна опасност. Въздушна опасност. Въздушна опасност. Какво да кажа, огромна емоция видяхме и от този клип, и тук през цялото време гостите ми коментираха за това, което видяхме. Наистина огромна и носталгия, и вълнение, защото всичко е тръгнало от тук, от Бургас, от Слънчев бряг, и от тези хора, които виждаме тук. Нашите гости, пак ги представям, Петко Василев и Стефан Димитров, видяхме и най-младичкия на времето тогава, 15-16 годишен Double D, и так му отбелязах, че много тънко му е било вратлето тогава, но пък видяхме как работи с плочите, с едни движения. Как казахте, господин Василев? Да язди музиката. Да язди музика. Иска се професионализъм. Много е важно, защото отиваме на концерт, примерно на Лили Иванова ли е, на Борис Годжунов ли е, Бог да го проси, така нататък, той със своята информация, своите песни възбужда аудиторията да почва да го бисира, нали, така. Поднасяйки информацията, диджей, точно това трябва да постигне. Още по-голяма трудност е, когато не поднасяш информация, а можеш да работиш с почта така, както трябва, за да възбудиш интереса на тази аудитория, която да се въодушеви и да започне да те аплодира, нали така? И тук затова си иска голям професионализъм. Точно така. Ще видим след малко един вече от най-новото времето, да направим сравнение. Също много интересен клип. Видяхме, обаче аз държа да отбележим, да си направим и реклама на РН телевизия. Митко, още тогава нашата телевизия е била заедно с вас и ви е отразявала. Тоест да кажем колко е стара и нашата телевизия. Не е случайна. Добре, че беше вашата телевизия да не отрази тогава, да не подкрепи, както всички мероприятия, които правим, нали, свързани с личностното изграждане на младите хора. Това е 18 години по-рано. Освен това, нали, искам да похваля още веднъж Бургас, понеже миналия петък празнувахме 10 години да Underground Sound в Бургас. Адски много хора имаше, това е доста трудно. Едно парти, да се го организира. Едно парти, което аз организирам, е на бургазли, знаят го в цялата страна. Подарил се го на бургазли всъщност. 10 години една парти линия, която продължава със все по-пълна сила. Аз не знам да има такава парти линия някъде в България, която все още да се поддържа, нали, като изключим метрополиси, по-големите, нали, които те са по-мащабни. Поздравявам моите колеги за това. И това, което правим, нали, с моите бащи, на които съм много благодарен, искам да завърна, да покажа на младите съвременните диджеи, които не могат някой да нарека, че са диджеи, просто това статично присъствие зад пулта, пуснал едно парче, пуснал второ парче, просто да видят удоволените. Пак те ще им покажат как се правят тези неща с присъствие на пулта, с енергия. Когато влезеш в един клуб, в една дискотека, най-важен е диджей, както във Формула 1, състезателят, който кара колата, нали така? А не влиза, примерно, той имаше ли диджей, пускаха там някаква музика и се заминават и после се бият в градите, че са голямата работа. Това за мен не е диджей. И не е парти. Да. Пак към господин Димитров, отбелязахте, докато гледахме видеото, че това са от първите така наречени демократични конкурси на диджеите. Какво означава това? В новото време аз отворих фирма Видеодансинг, тя е позната даже в цялата страна и в София. И успешно организирах 4 национални конкурса за диджей. Тогава аз спрях вече да пускам музика, започнах да се занимавам с този бизнес.
Първият национален демократичен конкурс беше в дискотека Русалка, Василка, по-късно октомври 90-та година, кадри от които и видяхме, на който участваха МС Камен и Джорджо Боби Айга, лека му пръст, Бог да го прости, Камен, Жоро Благоев. И за първи път тогава с плочи, с винилови плочи, макси версии на този конкурс се явиха само единствено Камен Спасов и Боби Айга. Камен Спасов също сега е много известен, той притежаваше Сити телевизия в София и така. На четвъртия национален конкурс с плочи и с техници прословутите работиха 30 диджея от 70 записани участника. Интересът е огромен. Това е една среща на диджеите от цялата страна и благодарение на организацията на видеодансинг, защото аз подсигурих спонсори, за да бъде безплатно за диджеите спането в хотел Кубан на 3 етажа, безплатно спане, безплатни коктейли. Само да избягваме имена на хотели и на марки, те някои са по-стари, вече не съществуват, но ето някои съществуват и не трябва да ги казваме. Са получи едно тържество, един парад на диджеите, където ставаше обмяна на музика, на запознанства, на телефони, на контакти. Така се е развивало диджейството у нас. Това е живата история на диджейството. Аз искам тук да вмъкнем господин Василев. Благодарение на моя колега Петко Василев с неговото абсолютно съдействие в тези конкурси и с неговия опит и умение, всички оставаха доволни и развитието просто се личеше с месеци на диджей. Един негов диджей от Хасково, който той ги обучавал всички младежи, се продаде колата, за да си купи грамофони. Боже, какви времена. Такива времена бяха, да. Господин Василев, вие продавал ли сте нещо, за да... Има такива моменти, много големи проблеми бяха на времето, човек да се снабди с що горе добра апаратура. Да не говорим, че за да скочиш в съвремието, както каза господин Димитров, първите двама диджеи, които в България работеха с грамофонни плочи, бяха МС Камен и Боби Ай, Бог да опрости, Жоро Благоев, който днеска пък ще участва на този голям диджей фънк маратон в Революция. Накрая ще кажем пак, Така че бяха няколко човека, както каза Димитров, в по-късните стадии на развитие вече всички работят с грамофонни плочи. Сега повечето диджеи работят с компютри. Колко лесно. Техниката напред. Няма никакво присъствие, няма никакъв професионализъм, както видяхте, Double D с плочите, миксира, прави скречове, Споменахте шоу. Вие обаче още също нещо много интересно, че на тези първи демократични конкурси от тези години е имало разни изисквания за разбира се, от тогава комунистическия режим, ограничения. Аз мога да бъда конкретен. Бяха следните, извинявай. Няма проблем. 70% българска музика, 10% руска музика, 10% социалистическа музика и 10% западна музика. Даже няма да забравя, имаше период, когато ние работехме с касетите в чорапите тук. Две касети тук и 2 касети тук. С музиката, с хитовата. Когато идват касетките се подпечатваха и плочите, защото аз работех с плочи. Ми ги прислушваха в Одия музика и ги подпечатваха с печатна дирекция музика. И на пулта нямаше право да имаш касета, не е подпечатана дирекция музика. И затова това беше една голяма пропаганда, ще ви кажеш какво, може би ще ви е интересно. Защото диджей като той е лидер в дискотеката. Аз вода 200 човека след себе си, само да ми направя така и тръгва след мен. Те ми имат абсолютно доверие, който им кажа. Аз от пулта ги хипнотизирам. Който искам, това си ги правя. Или ще танцуват това, или няма да танцуват това. И затова диджеите се следяха тайно от нещата, защото ние манипулираме хората. Проводници на западната култура. И какво правим? Даже съм викали, ако забележиш нещо тук, какво става, то Соня, трябва да ни кажеш, периодически идва един от... Имаше специални хора, които отговаряха за диджей. Абе, тук идва ли такива, за какво говорят, за какво не говорят, за това... Диджей, като доктора, той има една тайна. Аз не мога да видя, примерно в дискотеката нещо и да го разгласявам какво е ставало. Кой как танцувал, документирам. На кой жена му е била сама, с някой друг, или с какво. Или така и така. Има и такива моменти. И това е. Интересни времена. Добре, вас кое ви привлече? Откъде разбрахте за тази професия в уния тъмни времена? Нито информация. Това основно мога да ви кажа. Аз съм пътувал в океански риболов в 76-та година. Първият ми рейс, печалбата ми за 6 месеца беше $600
и си купих магнитофон Филип Сороков за $450. Значи, това ми е било всичките пари. И с тези, да, започнах с записи, после грамфон от плоче и така и така. Ходил съм до Каваците с такси, за да запиша една песен. И се връщам вкъщи, буда майка ми да я чуе 2 часа вечерта и да я одобри. Тогава си лягам спокоен. И тя казва: браво, мама, много хубаво парчето. Господин Василев, да. вие какво си спомняте от тези времена? Спомените, реално погледнато за толкова много години, и то хубавите спомени, както се казва, нямат брой и чет. Много такива моменти сме имали. Та мисълта ми, че на Каваците, когато бяха конкурсите, задължително трябваше да представим план, сценарий, какво ще се пуща, как ще се пуща и така нататък. И няма мърдане. Подписахме, аз нищо съм подписал декларация, че няма да пущам английска музика. Западна музика от 10% превишение. Така че, затова той каза, че тогава беше вече първият конкурс, който го направихме след като дойде този новия момент в живота на българина. Без такива изисквания, без да има такива изисквания, проценти, програми. Това вече след 90-та година. Искам да ви попитам, вие имахте ли си такъв псевдоним сега? Нямаше псевдоними, не бяха желателни. Тези псевдоними излезна вече по-късно. В новото време. Но това си е някаква труда. И много от нашите колеги, да ме извинят, ако някои останат обидени и засегнати, примерно имат MC еди кой си, DJ еди кой си и така нататък, но това са титли, които трябва да заслужиш. Примерно MC Камен има пълното право да го има това отпред MC като Камен. марка. MC значи пееш, DJ. Защото той по време на програмата, която поднася и рапира, пее и сценично поведение, другото, което той така работи с плочите, както на европейско, на световно ниво, дето се казва. А другия, който пуща от лаптопа музика, то е все едно както в ония години имаше категоризация и ония диджеи, които се явяват на категоризация, не могат да вземат категория, те може да пущат само музика, без да поднасят информация, защото нито имат сценично поведение, държеше се много на правоговор, сценично поведение, поднасяне на информация. Трябва да познаваш музиката, знаеш историята на тая музика. Дали ще пуснеш реге, дали ще пуснеш диско, без значение, че трябва да я познаваш. Този стил музика трябва да познаеш и тези, които са изявени личности, състави изпълнители в този стил. За да можеш да поднесеш правилна информация. Затова имаше и курсове за диджей, нали така? Истинското развитие на тази професия, така нова у нас, толкова непозната и вече наистина толкова невъзможно да се живее без нея. Не остана много време за новото време, Митко. Наистина акцентът беше върху тези уникални хора, които наистина са направили възможно диджейството у нас, които са наложили професията, развивали се. Ще пуснем след малко обаче един клип, който ще ни буквално хвърли в новото време. Искам преди това обаче да кажеш за това събитие и за това парти, което организирате тази вечер. То е втора част от поредицата 45 години български дискотеки с участието на дуелите Стефан Димитров и Петко Василев. Специален гост пътува в момента на само от София диджей Джорджо Би. Гледахме го на кадри преди малко, пееше заедно с MC Камен и Боби Ай. Каним всички в известен клуб в Бургас, знаят кой да ни правя реклама, от 9 часа. Да заповядат. Него го казахме в Revolution. От 9 часа хубавото, че се събират хора, които по принцип не излизат, които са фенове на тази професия. Много танци, много участници, диджеи в познати. И много различно ще бъде. Колкото разбрах, много различно. Ще чул стиловите диско, реге, фанк, рок-н-рол, блусови. Ще има възможност посетителите да контактува с диджея и да се пуска, ще направим един час музика по желание на хора. Веднага ще им се излъчи любимото парче, което сега не е проблем, веднага да бъде пуснато и да бъде излъчено, за да го усетят. И с това всъщност, пак да кажем, отбелязвате 45 години диджейство у нас. Кажи само няколко думи за своята работа и за това какво е да си диджей днес. Трудно ли е? Днес конкуренцията е пък... Въобще не е трудно. Първо, за да бъдеш диджей, първо трябва да си го носиш в кръвта. Не може просто... Няма как с измама да станеш. Има някои
просто минават между капките, но това няма как. Това е трябва да бъдеш артист. Публиката го Имаш ли талант, имаш ли желание, просто с течение на малко време успяваш. Така е. А Бургас продължава ли да бъде така, люлката на диджейството? Доколкото може, я поддържам. Благодаря на моите колеги, които помагат за осъществяването на диско-фънк маратон. Много ми помагат също. Даже някои до вечера от тях няма да ходят на работа, за да дойдат, няма да се вземат хонорарите, за да подкрепят това нещо. Вече почваме да се чуваме из цялата страна с този диско-фънк маратон. Организираме го всеки месец, като пролета ще направим един голям национален. Ще поканим вече гости от цялата страна и така нататък. И превръща се в традиция просто. Какво ще видим на това видео, което си ни подготвил? Това е от предния кадри, от предния диско-фънк маратон, с участването на Стефан Димитров и Петко Василев, просто да видите какво се случва тогава. Накратко. В резюме какво се случва. Да. И завършваме с тази покана и с това видео, което ще ни подгрее, както се казва. Още веднъж, какво бихте казали и вие на своята публика, господин Василев и Димитров? За нас ще бъде удоволствие, ако вашите телевизионни зрители до вечера ни изненадат приятно и посетят това парти. Обещавам им 100% купон веселба. Цяла нощ. Сигурация. Господин Димитров, и аз пожелавам на всички, които до вечера уважат това мероприятие, че те всичко ще бъде взаимно, не само уважение към нас, но уважение към себе си, за да присъстват, да се върнат в атмосферата, в която е имало дансинг. Дансинг в Revolution до вечер ще бъде безупречен. Безупречен и пълен. Благодаря ви за участието и за това, че ни заредихте с толкова много емоция и с една истинска разходка във времето, в която разбрахме за историята на диджейството у нас. Една наистина изключително интересна история. Завършваме с това видео, което ще ни подгрее за партито до вечера. Довиждане от нас до понеделник в 8. Довиждане. За мен е удоволствие да ви приветствам добре дошли на първия продължителен диско-фънк маратон, който е организиран от нашия приятел, колега, син на доена на диджей, Движението за България и град Бургас, Стефан Димитров, мистер Дабъл Ди Дабъл Гасно! Скъпи приятели, на Хелоуин празника вие присъствате на едно невероятно, да се надявам, парти, на което парти, разбира се, ние, диджеите, които ще вземем участие, речетеме на вашия темперамент, желание за купон веселба. С нашите колеги от град Бургас, господин Стефан Димитров и моят приятел и колега Петко Сталев, ще направим всичко възможно, за да ви превърнем вечерта си в наистина един голям празник. И така, купон веселба до зори, дами и господа. Давам думата на Стефан Димитров, разбира се. Благодаря на всички за посещението тази вечер и за уважението към нас, диджеите от 80-те години. Диско, регге, фънк, рок-н-рол и блуз, всичко ще е подготвено за ваш вкус тази вечер. Изява на тялата на дансинга на Клуб Revolution.
че има страшно много красиви жени тази вечер тук. С фирма Video Dancing в лицето на Стефан решаваме да проведем един конкурс за красота тази вечер тук. Правили сме го, не веднъж ще го направим пак.